Леле, боже! Стилитър так ще караме, бе. О, аз имам къстъм такава. Дано е някаква хубава. Най-накрая се облече ми, много ясно. Да. Няма да се да грозен. Мастър Шаро, здрасти, искате ли да си извиня, че после няколко дни ни идвах стримовете, защото... Брат, няма проблеми, бе. Идвай, когато можеш. Тихо! Боже! Тия таратайки... Не, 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 дей ме! Бута, бе! Изрод! Това сбуса ме изпрева... Не! Успя ли да се глушиш или се махам това да се глушава? Изобщо не съм заглушавал, защото почнах. Еми! Карай баба ми! Чакай, че съм седми! Караме с някакви бати таратайките! Аз за тези не мога да го искам съм да заглушам. Не бе мен! Ма не ме бутайте де, леле това колко го мразя! Аз обичам да бутам, обаче понякога се налага да бутна. Ама и така мене като ме... А така, а така, четвърто място. Мале, та не е къста моята. Трябваше да взема една другата. Бях ли взел една другата, ги късах. Не ги късам. Тук предпочитам да не минавам. Леле! Окей. Ааа, как се взривих, бе? Так, бе. Направи си татус. Чакай да си направим на друга търка. Оле, ужас. Та не се вижда много на стоя, коленки. Даже... О! Тук нещо гръмна, без да съм го докоснал. Коста, бе. Състезанието е готино. Ама е трудничко. О, мен! Ей, тия коли много лесно дрифтват. То спич ми взима от буста, нали? Взимаш ти, а? Оле, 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 ужас! Това чудо едва тръгва. Не! Бате, fuck you, бе, fuck you, бе! Честно, бе! Колко съва събрахме? 9 сме? Нищо не сме събрали. Няма да стане 500 човека. Мен? Като няма да стане, няма да има раздаване. Защото не може преди време да събирам по 700 човека. Някъде. Даже повече. Най-много съм събирал 800, а сега да идват по 100 човека. Защото реално... Знаеш колко много хора са видяли ония пост, дето направих във Фейсбука, колко хора са видяли клипа и така нататък и... Какво да направим? Тук сега долу моли да мина? Не знам, леле... Как се цапардосах? Не ли щеше да стримаш 7 часа? Изникна нещо, трябваше да почнеш да стримаш 5 часа. Чакай, ама никой май не е гледал клиповете. Значи той е видял, че ще стримам в 7 часа и после изобщо нищо не е гледал. Ти няма как да разбере кога ще почне стрима. Защото да, изникна спешно нещо и няма как да го направя. Ох, добре. Мале дано тоя път не гръмва. Аре бе, пич, бутни се. Каза, че си направиш тур на гаража. Не. Той има само с кучето. Всичките почти. Значи, предния път тоя пич тука ме изпревари. Е, сега ако ме изпревари, вече се фърнем от някъде. Защото сега го изпреварих, втори съм. И би трябвало втори да завърша. Защо да не спочна от 5? Защото има важно нещо, което трябва да свърши. И ти? Да.
Да, среща, бе. Както искате да приеме. И май ще успява. Като гледам... Бледолик е. Доколко ще стрима? Доколко ще стрима? До 8 без нещо. Предполагам. А, да. Цигара, трева, хероин. Брат! Никога да, и... Да, всичко. Гели как? Айди се прави сега тук. Аз съм убит, вау. Друг път. Оф, един тук ме следва през цялата карта. Такива неща! Татуировки! Обеци! Простоти! Обеци! Еми, обеци, татуировки, тя до някъде са... Ако някой ти заметне... Столям ще... Никога няма да си пробие ушите. Е, защо бе? Уния с магничетата мора си ги сложа, защото знам, че има такива с магничета, защото един приятел имаше такива, дето не си дупчиш. Брат, спри да е, ти... Бати нагото животно си, честно, буташ ме нарочно. Не, ти нали знаеш, че първам тъй, като ти донете 100 лева, пробиваш си ухото, обаче не си носиш обицата, че докато ти зараства. Абе, гнусно ме, такова, абе, знаеш какво мисля за татуировките и за обеци, за татуи... Абе, за тия просто ти знаеш какво мисля. Тия неща не са хубави за мене. Ама грам не ми харесват. Особено татуировките! Предпочитам да си удрежа ръката. Ама татуировка... не. Атай, първо място! Ох, тук има някакви препятствия. Ама се връщаме сега, да. Би трябва да се връщаме. Леле! А така. А бях на последно място, защото пичове бутна в началото. Леле, водата! Ох, тия вълни. Айде ми нещо се... Пак си стана себе си. Какво? Ма съм взет да играя, тук ти казах ти... Аз съм взет си синтетировка. Браво. Какво? Какво? Аз се опитвам само един път, но после един ден повръщах. Никога няма да опитам такова нещо. Първо място, кул. Май си завърша на първо. Тука няма да има сакво да ме спри. Освен ако не направя най-големия провал на света, но не мисля, че съм чак толкова голям провал, че да направя този провал. Просто я дам газ. Не съм чак толкова голям провал, че да направя този провал. And finish line! Easy peasy first place! Не мога да го направя. Това е бронз медала, дето ме следвинете.